Броени часове остават до сватбата на принц Хари и Меган Маркъл в замъка Сейнт Джордж в Уиндзор. Церемонията ще започне около 12:30 часа българско време. Фенове от всички краища на света прекараха нощта на открито, за да вземат най-добрите места и да успеят макар за малко да зърнат младоженците. Пред замъка Уиндзор има истински лагер, напрежението и вълнението ескалират с всяка минута. Ентусиазиран съм. И предишната вечер прекарах тук, на улицата. Поспах 20 минути преди полунощ и още 20 около 2 през нощта. 40 минути общо. От четвъртък насам съм спал общо 2 часа и 40 минути, но се чувствам много добре. Не сме спали, но атмосферата е фантастична. Изключително приятно е да срещнеш хора от целия свят и да можеш да сподели с тях това голямо събитие. Милиони ще следят случващото се пред малките екрани от всички точки на планетата. Все още не е ясно точно колко ще са гостите, предполага се, че около 600. Драконовски мерки за сигурност бяха въведени още преди няколко дни в градчето Уиндзор. Очаква се сред присъстващите да бъдат редица знаменитости, кралски особи и официални лица. Церемонията ще бъде съобразена с английските традиции. В Великобритания до последно вървяха приготовления преди 33-годишния принц Хари и 36-годишната американска актриса Меган Маркъл да се врекат в вечна вярност. В петък стана ясно, че принц Чарлз ще заведе булката до сватбения алтар, тъй като бащата на Меган няма да присъства на сватбата заради здравословни проблеми. Това е втори брак за американката и първи за принца.